Здравейте, пичове! Аз съм ProMaster BG и днес, както виждате, ще играем Asphalt Nitro. Аз наскоро си купих тази нова кола. Да започваме. Аз съм минал някои от мисиите. И тази. Да видим на кое място ще съм. Аз имам една тактика. Ако почваме в редица, веднага пускам турбото и това не е състезание. Ясно. Хайде, пак така. Оп, дай, yes! Много съм добър, а? Сега обаче от другата страна. Давай, yes! Хоп. О, 700 точки. Браво на мен. Дано да има още. Има. Държам да направя тези 10 000. Нали с толкова, да. Yes. Как бе? Хайде още едно. Има. Сега без нитрото. Окей, важното е, че... О, даже повече. От 10 000. Хоп, давай. Давай пак. Аре бе. Оплаших се, че няма да стане. Седем, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дами и господа, 12600. Направихме то максимум на 10. То трябва да направим 10 000. Ето. Ехо. Да започваме състезание в Италия. Я да чуя. Пишете долу в коментарите какъв цвят искате да е. Аз сега ще я сложа черна.
А вие пишете долу в коментарите какъв чат искате да бъде. Аз ще го прочета и съответно в другата ми игра ще я отсвета в такъв чат. Но само от тези възможните. Не стана тактиката ми. Давай. Дай сега. Не. Не видях завоя. Давай. Хоп. Yes. Уау, това беше много яко. Yes. Вау! Това беше много яко. Давай. Хайде бе. Yes. Опа. Сега на каквото ме учи онова. Хайде бе. Това беше гадно. Всичове, аз пак ще се опитам. Ако сега не съм на първо място, ще се опитам после пак. Давай. Хоп. Почти. Давай. Хоп. Не. Yes. Нати. Сериозно ли? Сериозно. Пичове, май ще бъдем четвърти. Но аз пак ще се опитам, да знаете. И ако успея... Дано да успея. А да ви кажа, че Италия ми е любимия. Това с Италия ми стана вече любимия мап. Сега да стане моето. Хайде, да започваме. Сега ще ви покажа моята тактика. Джаскам колите, де. Ма сега не успях. Аз магата й. О, това беше яко. Вау, това беше много яко.
А, не. Нати, нати. Вау. Хайде, хайде, хоп, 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 давай, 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 давай. Yes. Почти го изпреварихме. Изпреварихме го. А, не. Явно днеска имам късмет. На миналата игра нямах, не? Но той пак ми се върна. О, дай. Не успях. Ход. Давай. Почти. Yes. Бам! Пичове, явно ще сме този път на първо място. Този път ще сме на първо място. Ако се джасне още един път, то няма. И дами и господа, аз съм на първо място. Това ще бъде всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, ударете един лайк и се абонирайте за моя канал. И ако имате предложения, пишете долу в коментарите. Бай!